Дай му се на това колектора. О, чисто ноше. О, пада цъж. Какво? Вие го пада. Не, не, банан. Трябва да подправя чисто. Да се надя, че цъж след ще е топ. О, тя ще подпалиш телефона. Отпушваме колектори всякакви. 5 лева на колектор. 5 лева на колектор. А само имаме специален спрей. Я покажи спрея. Специален спрей. Оп. Да. Правим конкуренция на... Карбон клининг. На ради клиповете. И на карбон клининг конкуренция. Много топо ми стана, бе. Ради, как беше фамилията? Константин Велчев. Велчев. Ради, след качваме в YouTube и край, никой няма да гледа повече, брат. Почва тук само. Всеки малко спирт имаме. Стига, брат, топлитър съм. Така ще продължим още един час, приятели. Ще се включим отново в начистенето. А, но знам. Почвам втори етап от подготовката на... на това. Кажи го, бе. Колектор. Колектора. Първо го изгорихме, сега го пръскаме с... Покажи с какво го пръскаме. Medix Grill. Пада всеки изгаряне. Хай, пръскаме. Пръскаме така и изчакваме 15 минути, така каза Ради. И... измиваме. Да видим какво ще стане. Много интересно. Ооо... пръскай другата дупка. Брат, това е много силно. Заболявам ръката. Да, е много щипе. Забори ми кожата. Е така натам пусти. So nice. А така, пускам сега дупи. Колекторът ще стане нов. А, беше по тази стена. И там. Ай, колко е силно това. Да, той ще тече вече такова цвет. О, yes. О, да. О, много е секси. Том Ради казва, ще стане, бе, няма как. Формяла. Айде да пусти малко така. Айде, ще се включим след 10 минути. Много здраве. Минаха 10-15 минути. Я пръсна да видим какво стане. Вътре също. Ради, излъгал си на брат. Сега Ради ще каже, аз ви казах се скоро строихте да ги пръскате. А трябва да се тели на чет. Макар че ще кутсърни как е паднало, бе. Не, това е пяната. Е, да. Само двън клер ми зми. Сега? Трябва да се тели на четка, заедите. Как мислиш? Е, това били си решава през колко измирка. Не, бе, как? Има бая на слоено, бе, баба майката. Моите такива ли са колектори? Може и да са такива. Дай първо струк, Ивчо. Имаме? Кой това? Препарата, Medix, грил. За такова нещо ли? Да, бе, за грил. Това е грил тиган. Ще взема го спакна. Моя за моториш, но не е това. Това е хубав, бе. О, еската. Не стане нещо. Нека парчета, бе. О, изтръкна нещо. Ще не става, бе. Падат. О, баханат.
десна страна нещо силно. Ама не, виж къде е стоял. Тя може повече време трябва да стои, бе. Напръскай го пак, бе. Ай, още им път ще правим. Михме, търкахме, трябва да си четка. Ради, четка си трябва, моето момче. Ай, по-добре. Тук е много хубаво, ама ти малките там на завода трябва да се бръкнем с нещо. Ооо! Дай му прекъсвача, не ока! Да, да, да. Ето ги, двете много бързи коли. Не тая, не саба. Ивчо! Аре, много здраве! Ай, много здраве!